хора, добре дошли днес к нашето видео. Така, днес ще играем моята любима игра. Да, точно така, човек. Да, ще играем. Сега, нека да се направим нещата много силно, човек. Бум-бум. Акатапа! Найсе! Една победа! Ще да победим, бе! Ай, бе! Бам! О! Утре, бе! О! Бро! Хайде, удрай, бе! Бум! Това е изи! Хайде, втори раунд, бе! Бум! Бум! О, what? О, пропусна! Значи винаги пропускаш, човек, бро. Бам! Опа! Точно къде? Бам! Опа! Това ще бъде видеото, хора.